По принцип и едните и другите просто се лъжат нещо като лъжата на вълната. Така. Когато се събереш мисълта, трябва да разчиташ наведнъж мъж, т.е. мъжът трябва да разчита на една жена, а жената трябва да разчита на един мъж и заедно трябва да са кука за кука. Това е едно семейство, където се изгражда като любов. Ако жената изкарва двойно повече от мъжа пари, това окей ли? Не е ли проблем? Това е нещо, където жената изкарва повече пари, обаче нарочно чисти, защото мисълта й гледа да се разсейва и да не мисли за това, където го е направила. Тя мисли за малкото бебе, където го люшка. И затова тук на мисъл се притеснява тя. Но ако е наранена с нещо, тя гледа да се оправи, обаче парите ги слага на самото дете.